Хората се чуят къде са Наруто клиповете. Трябва да измислим Наруто клип, значи качихме One Piece клипа, никой не му пука. Качихме любимите ми анимета, никой не му пука. Трябват ми гледания, трябват ми пари. Ами да, това е Итачи. Здравейте на всички, добре дошли в този клип. Днес ще си говорим за Итачи и срещу всички хокагета. Сега това е тема, която няколко човека са ме питали и са идвали на стримове да ме питат. Ако ви искате да дойдете на стримове, всеки ден от 6 часа четем манга. Но Итачи срещу хокагетата е наистина интересна битка, ако си фен на Итачи. Ако обаче си обективен, е доста по-скучно. При всеки случай ми харесват идеите, когато изправим един герой срещу хокагетата или изправим един герой срещу Акацки, така че се радвам да напишете долу в коментарите коя битка искате да видите. Някой герой срещу Акацки или някой герой срещу хокагетата. Да започнем с това, кои версии ще използваме на героите. Като за начало, Итачи има две версии, които можем да използваме, и това са живият Итачи и Едо Тенсей Итачи. Можем да говорим за хипотетичния здрав Итачи, който Итачи феновете много обичат да повдигат, но аз лично няма да го използвам. За да разясним какви са разликите между двете форми, живият Итачи е Итачи, който виждаме в Акацки, малко преди да се бие с Саске, или може би може да използваме версията, която се бие с Саске. Амбо Итачи точно в този случай не мисля, че има шанс срещу който и да е от хокагетата, така че е безсмислено да го използваме. Но минусите на живият Итачи и главното нещо, което го прави по-слабата версия, е това, че е болен. Не знаем много точно каква е болестта на Итачи, знаем, че е някаква болест, обвързана с чакрата му, която е нелечима, и той все пак е ял много хапчета и е пил много медикаменти като цяло, за да може да оцелее достатъчно, за да се бие с Саске. Другото нещо, което знаем за живия Итачи, е, че мангекиото му е почти изчерпано, защото е на прага да ослепее, когато се бие с Саске. Затова в повечето битки, където виждаме живият Итачи се бие преди битката му с Саске, например тази с Джирая или тази с Гай, той използва много малко шарингана си. Дори в битката с Какаши, когато използва Цукуйомито, след това Кисаме му казва: ей, по-спокойно, ще се изтощиш, не дей. Така че знаем, че Итачи няма супер много чакра, която може да използва в една битка, и затова повечето му битки са изключително бързи и кратки. И удивително, Edo Tensei версията, която е другата версия, оправя и трите проблема на Итачи. На първо място, в Edo Tensei формата мангекиото на Итачи не ослепява, защото естествено постоянно се регенерира. На второ място, той не е болен, което значи, че няма така да плюе кръв по средата на битката от нищото. И на трето място, Итачи има безкрайна чакра, докато е в Edo Tensei формата си. Естествено, може да повдигнем това, че в Edo Tensei формата си той няма Кото Амацу Ками Окото, което има преди, нали, да го даде на Наруто в живата си версия. Обаче аз мисля, че и без това Кото Амацу Ками няма да бъде използван в тази битка, така че няма значение. Но със сигурност има огромна разлика между тези две версии и хората често забравят защо живия Итачи е толкова по-слаб от Edo Tensei Итачи. Нека минем набързо през това какво може Итачи като герой, за да знаем с какво работим срещу хокагетата. На първо място, Итачи е изключително умен. Забелязваме го още в битката с Саске, където може да го изненада по няколко различни начина, дали ще е с генджуцу, дали ще е с тайджуцу или с нинджуцу. И на второ място го знаем, защото самия Хирузен казва, че Итачи мисли като хокаге на толкова ранна възраст. Сега, може да кажете, че тук Хирузен визира повече философията на Итачи и това как гледа на света, но ние знаем, че Итачи е гений и без това. В чунин изпитите се справя перфектно, на 13 вече е лидер на амбо отряд и като цяло просто е гений от малък. Другото нещо, което знаем за Итачи, което много хора забравят, е, че има много добър чакра контрол. В един от Итачи романите, по време на Курама атаката, Итачи пази Саске и пада една огромна скала върху Итачи, която той успява да щупи, използвайки чакра контрол, за да концентрира чакрата в юмрука си, нали, да стане по-силен удар. По същия начин, по който Сакура и Цунаде го правят, обаче, нали, на много по-ниско ниво. И тук Итачи е много малък, лайк на 5 или 6 или нещо такова. Така че от много малък е добър с чакра контрол и сме сигурни, че е още по-добър по-нататък, защото очевидно ще го тренира. И вече арсеналът му от по-конкретни техники включва мангекиото, което вече казахме, което има Цукуйоми и Аматерасу, и естествено Сусаното, което Итачи никога не е вадил в цялата си форма. Има пълна форма фул Сусано само в видеоигрите, така че тук ще използваме само версията, която ги има в мангата и в анимето, която е от кръста нагоре. Сусаното му е по-различно от другите Сусаното, защото има две специални оръжия, и това са Ята огледалото и Тоцка острието, които смятам, че повечето от вас знаят какво правят, но все пак Ята огледалото може да отблъска всякакви атаки в една посока, докато Тоцка острието може да запечата всеки един, който посече. Окей, минахме през всички важни неща за Итачи. А също така може да използва огън, вятър, вода, ин и янг релиз, но това няма голямо значение. Проблемът на Итачи в този момент е, че се изправя срещу 6-те хокагета. Нали, няма да вкарваме Наруто, очевидно знаем, че Наруто печели срещу който иде от Итачи формите. И тук става трудно, защото хокагетата са най-силната нинджа в най-силното село в поредицата. Така че е доста трудно Итачи да бие който иде от тях. Ще минем набързо през битките, които са едно на едно. Няма да се обяснявам за всяка една, защото смятам, че някои от тях са супер очевидни защо Итачи печели или Итачи губи.
губи. Та да започваме набързо с Итачи срещу 6-те хокагета едно в едно. На първо място ще го изправим срещу Какаши и тук ще използваме Какаши от War арката или Хокаге Какаши, няма голямо значение, няма голяма разлика между тях двамата, когато ги изправиш срещу Итачи. Хокаге Какаши по принцип е по-силната версия, защото има повече чакра и не трябва да използва Шарингана постоянно, но точно срещу Итачи мисля, че версията от войната ще е по-добра, защото ще има Шаринган и ще може до някаква степен да се противопостави на обикновено генджуцу и ако Итачи иска да го пъхне под генджуцу, ще трябва да използва Цукуйоми, което ще използва много чакра. Но накратко, Какаши губи при всеки случай, защото Итачи успее да го фане в Цукуйоми. Какаши може да издържи, естествено в първа част разбираме, че Какаши не можа да издържи, после беше в болница, но разликата от този Какаши и Какаши във войната е огромна. Така че бих предположил, че Какаши би издържал примерно едно Цукуйоми и после ще стане много по-слаб, но още ще не може да се бие. Но при всеки случай, извадили се Сусаното, използвали се Аматерасу, Какаши въобще няма много отговор на това. Може да използва Камуи, но смятам, че Итачи ще е достатъчно бърз да избегне Камуи, а и Камуя на Какаши може да хваща само противници, не може да хваща него като Тоби. Така че мисля, че Какаши като цяло няма шанс срещу Итачи в тази битка. Ей, ти! Какъв си ти, бе? Защо имаш толкова малко манга? Брат, стига ме подиграва, мангата е много скъпа, знаеш. Ама как може бе човек, всеки месец различно заглавие е намалено в orangecenter.bg 20% отстъпка. И този месец е най-хубавата отстъпка, Assassination Classroom. Чакай, как така всеки месец? Да, всеки месец, различно заглавие. Тоя рафт няма да се пълни сам, скачай веднага, има линк в описанието. Окей, окей, отивам. След това минаваме на Цунаде, която е по-интересна за разглеждане. Сега много хора ще повдигнат битката на Цунаде срещу Мадара, където тя успява да му пропука Сусаното и това е така. Но в тази ситуация Цунаде е много ментал бъфната. И за тези, които не знаят, ментал бъфа в Наруто е реален бъф, който има ефект върху героите, защото чакрата е обвързана с жизнената енергия и следователно емоциите ти играят голяма роля за това дали си по-силен или по-слаб в дадена битка. Точно в битката с Мадара Цунаде беше надъхана да спаси селото и нали да спаси света, защото всички разчитаха на нея и затова успя да стане достатъчно силна, да счупи меча на Сусаното на Мадара и да счупи и да пропука Сусаното на Мадара. Но ако не и дадем този бъв, тя няма много какво да направи срещу Итачи, особено срещу генджуцуто. Повечето битки, които Итачи печели, са заради генджуцуто му, защото хокагетата нямат много отговор на това. Ако изключим генджуцуто като вариант, Цунаде и трябва само един удар. Цунаде ударили го един път печели, но смятам, че Итачи е достатъчно умел да успее да се измъкне, плюс това ни е показвано на няколко пъти, че Итачи е по-силен от Орочимару, а ако погледнем трите санина, Орочимару е или толкова силен, колкото Цунаде, или е най-дея по-силен. При всеки случай те са двата най-силни санина, така че щом Итачи може толкова лесно да смаже Орочимару, най-вероятно би се справил и с Цунаде. Това е мой аргумент, може да има хора, които не са съгласни, макар че се съмнявам. И да, Джирай е най-слабия санин, това трябва да го напомняме на всички. Просто си хейт коментари в този клип, не мога. След това нека говорим за Хирозен, дядката на 89 и тук ще използваме живият Хирозен, защото смятам, че по Edo Tensei версиите на хокагетата срещу живия Итачи ще бъде тъпо. Може би в следващата битка, където Edo Itachi ще ги използваме. Но накратко Хирозен също губи, защото Хирозен губи от Орочимару, а Орочимару губи от Итачи. И тази логика не винаги е вярна. Искам да знаете, когато говорим за хипотетични битки, не винаги е вярно, че ако А побеждава Б и Б побеждава С, тогава А побеждава С. Това не винаги е вярно, защото силно зависи от способностите им. Обаче тук говорим за супер дърт Хирозен. И да, факт е, че Орочимару срещу Хирозен извади първия и втория хокаге, които не бяха перфектни реинкарнации, но пак, тук говорим за дърт Хирозен. Дъртия Хирозен няма да може да се справи с Итачи, нито с Сусаното му, нито с Аматерасото му, нито най-вероятно с обикновеното му генджуцу, да не говорим за Цукуйоми. Но да, смятам, че Итачи може да се справи лесно с Хирозен, ако говорим за възрастната му версия. Сега, млад Хирозен би било интересно, обаче той е само на хартия, нямаме никаква идея срещу кого се е бил и какво е правил и е тъпо да го използваме в битки. След това минаваме към първият хокаге, който реално затруднява Итачи и това е Тобирама. Сега, Тобирама е един от хокагетата, които знаем най-малко за тях, макар че имам профил за него, където може да разберете всичко, което знаем за него. Тобирама е изключително бърз, създава е Flying Raijin, както и много други техники, като Edo Tensei, Shadow Clone Jutsu и така нататък. Но Тобирама просто не е имал достатъчно битки. Главно битките му са в Edo Tensei форма, където не можем да си представим колко чакра има, но се смята, че е бил близко до Хаширама, защото са, нали, братя и двамата са били лидери на Сенджу клана, след Хаширама той става Хокаге. Следователно Тобирама трябва да очакваме, че бъде доста по-силен и лично за мен е по-силен от Хирозен. Проблемът идва, когато използваме Flying Raijin. Тобирама според мен е достатъчно умен и достатъчно
умел да избегне генджуцу от Итачи, защото се бил много с Учиха в младините си, следователно най-вероятно има техника, по която да може да ги избегне. Дори Гай успява да избегне генджуцуто на Итачи, като просто му гледа краката. Тобирама със сигурност би се справил според мен. И най-вече защото има добри реакции, не толкова колкото другите хокагета, които минахме преди това. Те също могат да имат техника, но смятам, че той може да смогне с тази скорост и даже да натовари Итачи със скоростта, която има, използвайки флайн кражен, използвайки клонинги, използвайки воден релиз. Най-силният фит, който виждаме на Тобирама относно скорост, е когато използва флайн кражен и шадо клон, за да изпрати един от True Seeking орбовете на Обито обратно към него. Тук, ако някой не знае английски, ще бъде супер объркан. Но Тобирама има реакциите да хване True Seeking орба, да използва флайн кражен, да прати клонинга при Обито, да удари Обито, което успява да спаси Минато. Да, което успява да спаси Минато, и при тази ситуация Минато не успява да реагира в същото време. Така че скоростта на реакциите в комбинация с флайн кражен и евентуално няколко клонинга, според мен Тобирама може да се справи с Итачи, но ще бъде затруднен много. Много равностоен матч. Напишете долу в коментарите кой смятате, че печели. И от тук нататък Итачи започва да губи. Минато е просто Тобирама, но по-добър. Ако Тобирама е iPhone 2, Минато е like iPhone 12, така че не, няма филм, в който Итачи успява да спечели. Единственият начин, по който виждам Итачи да спечели, е да пусне Сусаното, но ако пусне Сусаното, той ще ослепее или ще умре от болестта си. Това е другото нещо, което трябва да имаме предвид. За да може Итачи да спечели битка с хокагетата, докато е жив, той трябва да използва генджуцу и да приключи битката изключително бързо, защото използва ли Сусано, повече от 1-2 минути приключва, и срещу Тобирама и Минато му трябва Сусано, за да оцелее, но не може да го използва достатъчно дълго. Така че да, Минато смятам, че го съсипва изключително лесно, смятам, че Минато печели, и няма да се обяснявам много, защото има отделно видео, където говоря за Итачи срещу Минато конкретно, така че може да разгледате това, ако ви е по-интересно, по-надълго, кой печели. И разбира се, стигаме до Хаширама и Мадара, които смятам, че даже излишно да ви обяснявам защо печелят. Хаширама има достатъчно регенерация да поеме какъвто и да е удар от Итачи. Итачи може да го пъхне в генджуцу, обаче най-вероятно това генджуцу, като свърши, Хаширама просто ще каже окей и ще продължи, да се бие. Не мисля, че едно генджуцу може да пречупи Хаширама толкова много. Да не забравяме, че Хаширама, точно както Тобирама, е израснал, биейки се срещу Учиха клана и срещу най-силния Учиха Мадара, и веднъж побеждава Мадара, докато той има девет опашата лисица с Сусано вито около нея. Така че мисля, че Итачи, който е почти сляп и болен, няма да му направи много проблем, и Хаширама ще го смаже, Наруто същото, защото Наруто просто е по-силна версия на Хаширама. Така че да, тук няма какво да се коментира. Ако толкова се интересувате за хипотетичен здрав Итачи, единствената разлика, която аз мисля, че ще има, е, че Тобирама може би ще загуби, всичко останало се остава по същия начин. И минаваме към Едо Итачи. И тук естествено ще използвам Едо версиите на хокагетата, които имат Едо версии, ако те са по-силните им версии. Следователно, Хирузен ще бъде в Едо, Тобирама ще бъде в Едо и Минато ще бъде в Едо. Хаширама няма да бъде в Едо, защото Хаширама реално е нърфнат в Едо Тенсей формата си. Отново, ако ви е интересно точно как работи Едо Тенсей, имаме видео и за това. Мале, половината клип просто казвам какви видеа имаме. Чат, знаехте ли, че ние имаме видеа за Наруто? Над 200 видеа за Наруто. Мога ги разгледате. По принцип Едо Тенсей е нърфа, но при повечето герои факта, че ти дава безкрайна чакра и че ти дава това си излекуван от всичко, е по-голям бъф, отколкото е нърфа на Едо Тенсей. Докато при Хаширама просто тази безкрайна чакра не е много голям принос, и това да бъде здрав отново не е много голям принос, защото той има автоматична регенерация, която е толкова добра или по-добра от Едо Тенсея. Така че просто не, няма никакви плюсове, има само минуси за него. Едо Итачи, както вече казахме, е много по-силен от живата си версия, и тук може да използва Сусано постоянно и да спами Аматерасу и следователно и Цукуйоми. Така че нека видим как се справя срещу другите герои. Какаши, освен ако не използваме DMS Какаши, губи. Всяка една версия на Какаши, освен DMS Какаши, губи. DMS Какаши може да се справи просто защото е много нива над Едо Тенсей Итачи, много по-бърз е, Сусаното му е по-силно, Камуи Шурикените са достатъчно силни, но най-вече е скоро, защото DMS Какаши може да смогне с Наруто и Саске с Сикспас чакра, може да смогне с Кагуя, които Итачи просто няма шанс. След това е Цунаде, тя също бива размазана като ваденка, защото няма просто какво да направи. Колкото и регенерация да има Цунаде, колкото и силни умруци да има, дори да може да пропука Сусаното на Итачи, той може да удари с Тоцко острието един път и това му е достатъчно. След това минаваме на Хирузен, който е в Едо Тенсей формата си, и тук е доста по-силен, отколкото във формата, където е дядка, но за жалост не го виждаме достатъчно да се бие във войната, дори в тази Едо Тенсей форма. През повечето време просто помага наляво надясно или дава някакъв коментар, и повечето битки, които спечели, не са толкова впечатляващи. Така че просто смятам, че губи, не мисля, че ще успее да се справи срещу Тоцко острието или срещу Сусаното като цяло, и Итачи просто ще може да го победи сравнително лесно. Тобирама, макар и
в Edo Tensei формата си да има безкрайна чакра и да има регенерация, смятам, че отново губи. Да, реакциите и Flying Kaijina са много големи плюсове отново в тази битка, но проблема е, че Тобирама няма начин да пропука или да нарани Итачи вътре в Сусаното му. Тобирама просто няма отговор на Сусаното. Единственото нещо, което мога да прави е да бяга, но имайки предвид, че и двамата имат безкрайна чакра и регенерация, това може да продължи безкрайно и най-вероятно рано или късно Итачи ще успее да го посече с тоска острието. Друго нещо, което трябваше да спомена, понеже Итачи е в Едо формата си, за да го победиш, трябва по някакъв начин да го запечаташ. Или да го победиш с Тайджуцу, или с Сикс Пац, нали там Труци Кинг Корп, обаче най-често просто трябва да го запечаташ. Тобирама има запечатващи техники, както и Хирозен, но смятам, че и двамата няма да успеят да го направят. След това минаваме на Минато, който също получава много голям бъф в Edo Tensei формата си, защото има Курама и KCM, което го прави по-бърз, с по-бързи реакции, има повече чакра, отколкото има по принцип, и отделно на това е имунизиран от Генджуцу, което прави голямата разлика. В тази форма смятам, че Минато е напълно способен да се бори с Итачи, докато той е Мососано, защото Минато ще може да излезе от Цукуйомито или от някое друго Генджуцу и с помощта на Курама и с няколко Расенгана, особено като може да ги спами, смятам, че рано или късно ще успее да нарани Сусаното или да измъкне Итачи от Сусаното. Другото нещо е, че Минато е толкова умен, колкото Итачи. Така че кога стане въпрос за стратегия, защото те са сравнително равностойни, смятам, че Минато може да го надхитри. Но при всеки случай имам видео, нали, както ви казах, така че може да видите там какво казвам, вече не си спомням даже какво казвам, но там имам по-дълбок анализ. Минаваме на Хаширама, който е изправен срещу Итачи с Сусано и трябва да го запечата, при което почти съм сигурен, че Хаширама има някакви запечатващи техники с дървото, не съм напълно сигурен, но тук отново бих го дал на Хаширама. Колкото и да смятам, че Итачи е изключително силен в Edo Tensei формата си, Хаширама е раждането на Ашура, има изключително много чакра, има уникална регенерация и дървения стил като цяло е прекалено силен. Така че да, отново ще го дам на Хаширама. Тук смятам, че това е една от битките, за които много хора няма да бъдат съгласни и ми е интересно да чуя долу в коментарите Итачи феновете защо мислят, че Итачи печели срещу Хаширама. И разбира се, имаме Наруто, който го смазва. Да. Напишете долу в коментарите какво мислите за тези порейси, искате ли още повече хипотетични битки и коя битка искате да видите. Лично аз искам да направя Мадара срещу Тоби или Обито, така че да, очаквайте това скоро. Следим следващия път. Чао, чао. А не, благодаря на членовете. Благодаря страшно много на членовете. Ето ги тук, прекрасните им имена. Ето този член е най-готиният днеска. И да, следим следващия път. Ай, чао, чао. О, ес! Гледания от Итачи, много реклами в клипа. Уу! Айде, чао.